Виждате мястото, на което част от това бачковско дере, което идва от коловията, извира, тъй като тук има страшно много каверни, в които водата пропада, буквално изчезва. Както в дерето виждате пълноводие и изведнъж водата изчезва, отново се появява. Така че ето ви един пример за това как водата извира буквално пак от недрата на земята, за да се включи в бачковското дере и да оформят двата красиви пада на най-долния от бачковските водопади. Под краката ми буквално земята трепери и се чува това клокочене.